Здравейте, пичове! Аз съм Габриел. Днес ще правя анбоксинг на новата мишка, а именно Ducky Feather Blue Edition. Много готина мишка, лекичка. Между другото, пичове, мишката е 65 грама, което е ултра леко и е много висок клас. Както кутийката, това не е нищо особено. Нека да анбоксваме. Тук малко смачка, ама нищо. Така... Като извадим мишката, тук вътре в кутийката имаме крачета, тефлонови крачета, 4, които са такива стокови на мишката и 2 такива с по-голям грип. Това ги връщаме. Тук имаме опътвания за настройките на мишката, понеже тя няма софтуер, а е само с хардуер. Така, добре, тук кабелчето, гаранционна карта на Ducky, която е брутална. Готина. И тук. Добре. Така извадиме мишката. Значи, така стане. Все те става. Така. Ето е мишката. Найлончето да махнем първо. Лепкаме от тук. Ето е мишката отдолу. Тук имаме LOD, което ще ви кажа след малко, като минем към характеристиките какво е. Тук имаме полирейта, който е 120 Hz, 125 Hz, 500 Hz и 1000 Hz. Аз може ще го държа на 1000, нормалното е 500. Тук имаме бутон за DPI и да, цяло това е. Мишката идва с много мекичък плетен кабел, с много премиум USB, между другото. Златничко, пише Ducky. И тук на велкрото пак пише Ducky. Като цяло много висок клас мишка и е много готина. Най-якото, пичове, е, че мишката фитва и за лява ръка и за дясна, понеже има бутони от двете страни. Така само. Като цяло е това, нека я включа в компа и да минаваме към характеристиките на мишката. Това е от анбоксинга. Сега отиваме към характеристиките и да разгледаме с какво разполага мишката. Пичове, вече сме в сайта на Ducky и сега ще ви разкажа малко повече за мишката. Нека минаваме към характеристиките. Ето ги. Така, мишката тежи 65 грама и е перфектно балансирана. Тук виждате Хуано свичовете, които са до 50 милиона клика. Ето го и мекият кабел, който ви казах, който е High Flexible, т.е. че се гъне много. Мишката е с оптичен сензор на PixArt. Тук симетричният дизайн. Симетричният дизайн става за лява и за дясна ръка. Не случайно има бутони от двете страни. Fully Support Hardware Operation. Така. Това е, че мишката няма софтуер. Всичко си става от нея. Имаме комбинация на картончето, което ви показах по-рано. Как да си я настройваме. Polling Rate и LOD-то, което е Lift-Off Distance Value. Когато е на най-ниското, когато отлепите мишката от мауспада, за да я преместите, колко бързо става това нещо. Имаме Low, Default и High. Аз моето си го ползвам на Default и в момента я ползвам на 1600 DPI.
А, тук за RGB ефектите, които са, ще ви пусна едно клипче след малко как се сменя подсветката, нали? Фабрично е, сама се сменя. Ъгълът, който е много нисък, е 7,91 градуса. И тук, ако искате черно на бяло да видите абсолютно всички характеристики, скролът е много отчетлив, само да кажа. Абсолютно всеки един клик си се чува и отразява. Правена в Китай, дъки си китайска фирма. Тук някакъв софтуер, не софтуер ми апдейт, някакъв драйвер няма го тегла. И мишката разполага с 16000 DPI, аз му го ползвам на 1600, както ви казах. И като цяло това беше от клипа. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Не забравяйте да лайкнете клипа, да се абонирате. Нищо не ви коства, съвсем безплатно е, отнема от 1 до 2 секунди. И също така цъкнете камбанката, ако искате да получавате известия за следващите видеа, които ще качвам. И чао-чао!